Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате отблизо, а аз съм Боряна Граматикова. Ей, тук отдолу го пише. И днес с екипа сме ви приготвили едно изключително разтоварващо, релаксиращо, добронамерено предаване. Съвсем подходящо за неделя. Почивен ден е все пак. Ако обаче, и това е едно голямо ако, все пак ви се налага точно в този момент да излезете, да разходите кучето до магазина, до съседите, до планината, знайте, че вече съвсем не е необходимо да сте закотвени от дома, за да ни гледате. От този сезон, десети поред, отблизо вече се излъчва лайв и на официалната Facebook страница на БНТ. Така че стига да имате обхват и интернет, вече може да ни гледате буквално навсякъде. Надявам се да го направите наистина, защото днес се очертава забавен телевизионен час. Вижте накратко. Днес в предаването ще видите Димитър Иванов и неговият вечно навъсен приятел Бай Тъньо. Какво представляват чеснало, карталачета и гъргалета? Вижте кулинарната карта на България, разказана от последните пазителки на автентични ястия у нас. Защо папагалите ядат с краката си? Можем ли да ги храним с месо и как най-лесно да ги дресираме? Тези и още много отговори в новата ни рубрика «Зооприятели». Как един сладоледен празник в Бургас приобщава децата от приемната грижа към обществото? Уважаеми зрители, следващите ми гости са като Бони и Клайд, като Пижо и Пенда, като Бени Мира, като Катя и Здравко Тритон. Единият без другият не може. Те пътуват заедно из цялата страна и разсмиват публиката, показвайки най-неприятните, но често забавни черти от народопсихологията ни. Кои са те и умее ли българинът да се надсмива над себе си, ще попитам първия вентролог у нас, Димитър Иванов, и неговата дясна ръка, буквално, Бай Тъньо. Здравей, Митко, здравей, Бай Тъньо. Добре, всяко звездата в това дуло. Можем. Бай Тъньо, ти как си? Това не ти е първото интервю. Здравей. Не, ох, че хубаво докоснаш. Много елегантно изглеждаш. Много си шарнантна. Благодаря ти, ма ти що така не си се постарал с визията за мен? Знаеш при кой идваш? Кой искаш да кажеш? Идеален съм. Или това са ти официалните тиранти с официалната ти вратовръзка? Те не се комбинират, приятел. Аз други нямам. Добре, все пак си се докарал. Митко, искаш и двамата с теб да си поговорим и да оставим малко Бай Тъньо да разгледа студиото? Що не го разгледаш ти? Ти ще го разгледаш. Айде сега го подаваме Бай Тъньо. Ще намериш съмишленици със сигурност. Айде, Митко, сядай. Добре си ни дошъл на гости. Добре, заварили. Така, значи той е звездата, той си каза човека. Да, общо взето така. Разделено сияние. Разделено сияние. Добре, сега то малко при вас, той често те обижда. Малко храни куче да те лая при вас, положението ми се струпа, но все да, пак. Да, така е, за съжаление, но аз търпя. Търпиш, какво да правиш? Не се притеснявам. Добре, кажи ми сега, Бай Тъньо, не Теньо, както много често грешат, разбрах хората. Тъньо, Бай Тъньо, на какво е събирателен образ точно? Бай Тъньо е събирателен образ на една група българи специална, на които аз така съм станал свидетел през живота си до сега и в нашия край. Аз съм от Димитровград. О, ти си от града на поп-фолк. Имаш материал да вземеш даже от там, да. Даже котела, в който поп-фолк певиците отсядаха ми зад къщата на баба ми и събирахме по 2 лева от тавана да ги гледат децата от улицата, как се къпят. Да, и всъщност той е събирателен образ на едни българи, които всеки познава такъв един българин. Едни сърдите чичковци, тегави чичковци, както аз им казвам, да. Които... Едно време беше такова, ела тука килеш, ще ти сказам ушите, нали? Които говорят против, че едно време всичко е било хубаво, но на едно време пак са говорили за по-старото време и по-старото и по-старото. Те просто не се движат в пространство. Те засядат където им е удобно, залепват и като кашкавал за опакатавичка, както казвате. И няма движение при тях, само мърморене и оплакване. Да, а някакви положителни качества не си ли му дал все пак на Бай Тъньо или само негативни? Ти ги носиш положителни. По принцип, не, ние си разменяме ролите, кой е с положителните, кой е с негативните. Той има доста положителни качества и тук става интересното, че той мърмори и е недоволен, обаче хората знаят, че когато стане въпрос за нещо много важно, той винаги взима страната и правилната страна на общественото мнение, ако щеш. В смисъл, застава зад моралните ценности, винаги той. Да. Добре. Моралист. Да, ти обикаляш всъщност цялата страна с Бай Тъньо. Много хора вече са го виждали лайв, както са казали прабългарите. Кажи ми все пак, обаче, понеже много често комедиантите са казвали, че всичко е чудесно, хората се смеят, обаче след края на шоуто винаги ще се намери някой, който да каже, абе, да го така поухули малко, защо така се подиграл на това или на друго нещо при теб. Идват ли такива хора, които да
да го казва това нещо? При мен не. Не. На време на време има коментари в Фейсбук. Те не негативни ми, хората дават съвети. Те явно искрено се вълнуват и що не направиш байтено така и така. Това го направихте по този начин, обаче стане по-хубаво по другия начин. Така, ние от всичко разбираме. Хората във Фейсбук от всичко разбират. И байтено също така разбира. Нали? Българина разбира от всичко той. Абсолютно. Както него. Да. За сега не сме имали чак такива негативни. Не е късно. Никога не е късно. Абсолютно. Добре, ако я Истерия Петрова, аз разбрах, че Байтаню ще си има саратничка. Да, Истерия Петрова, за съжаление, тя претърпя инцидент вчера и не можа да пристине. Малко се така повреди. Истерия Петрова също е събирателен образ на... Тя пък е общо взето събирателен образ на едни специфични служители в институциите, където успяват със своето спокойствие и монотонност да изкарат истерията от тебе. Така че по-скоро не е, че тя е толкова истерична, колкото може да те кара тебе до истерични пристъпи. О, абсолютно. Това да. Лелите зад гише много често могат да изкарат абсолютно най-лошите. Точно. Макар че понякога могат да бъдат и много полезни и много мили, нали, да не ги слагаме всичките в едни и същи скоби. Разбира се. Но добре, кажи ми сега, тези кукли, кой те ги изработва? Скъпо ли да ти направят една такава кукла? Ами, не е ефтино, така да кажа. Скъпи се, естествено, гумата се поръчва от Австрия, понеже не се произвежда тук. Байтаню, това ми е третия байтаню, защото те пък има амортизация, като се използва много. Иначе ги прави Елена Цонко, аз искам да й благодаря, не знам къде. Ели, благодаря ти, защото тя всъщност така много съотдайно се впусна в нашия проект и помага, дава идеи, мъже и пък Рубен Гарбедян ми помогна ми той с характер. Въобще много така семейно те влязаха в процеса, за което съм им безкрайно благодарен и с нея обсъждаме така, тая кукла така, ходим, мерим. Тя беше във Франция дълго време, пращах отливка на ръката си. Да, т.е. вие се събирате и казваш как точно би искал да изглежда Байтаню, с голям нос, с косми по краката, по гърдите. Ами не, аз си правя лексикон, имаме лексикон, който попълвам черти на характера. Описвам един характер, един жив човек и тя почва по този лексикон да моделира образа. След това вече почваме да се срещаме, тук ще ми е по-удобно, по-неудобно, ръката ми трябва да влезе, какво може да прави куклата. Да. А чисто визуално Байтаню изглежда ли така, както си го представяш още в самото начало, преди да започнеш? Байтаню изглежда много, прилича изключително много на дядо ми Димитър Лекомопръст. И аз като го видях, бях такъв... Супер много се изненадах и в началото имах една такова дистанциране от него. Но вече съм сигурен, че това е Байтаню. Не може просто да е. Не може да е друг. Дори братовчеда на Ели, който не знае, че Ели прави куклите, беше видял Байтаню без косми. В смисъл, абсолютно такава макетирана кукла. Да. Казва, това е Байтаню! Той вече си стана доста популярен и в социалните мрежи, но дай да се върнем до старта всъщност на тази вентрология. Аз даже много време, дълго време си мислех, че се казва вентрилоквист, а не вентролог. Ами. Или може и двете. Тук, между другото, може би хората от БАН трябва да кажат. И двете съм ги чувал да се използват в България. Ще попитам следващата ни гостенка от БАН. Източните страни, понеже аз сега с един словак работя, упражняваме. То това нещо не се е... Нали, да. Постоянно се упражнява. Цял живот се учи. Той го нарича вентрология. На запад е вентрилоквистика. Да. Не знам къде всъщност е, как и е правилното. Да. Добре, ти като си първия в България всъщност, вече имаш и последователи, доколкото разбрах, но тъй като си първия в България, ти как се учи? Кой те научи теб? Аз изкарах курсове, които са онлайн. Беше много странно, защото... Онлайн курсове с научна вентрология. Ами да, защото основно за да учиш, да отидеш да учиш вентрология, те не те учат на вентрология, после ти предлагат да изкараш този онлайн курс. Те ти учат на актьорско майсторство за куклен театър. Да. Една година, аз им казах, ние тук учим 4 години за това нещо. Те също не можаха да повярват. Как 4 години? Обясних, нали имаме сценография за куклен театър. Не, вече нямаме. Те закриха специалността, защото са изключително интелигентни. Режисура за куклен театър и така нататък. Изключително впечатление, нашата школа, българската за куклен театър специално е много силна. Да. И държи традиции, общо взето, като отидем и на турнета в Европа, всички знаят, българите трябва да се гледат. Така ли, сега скоро не съм излизал, не знам дали още държим такова ниво, но на времето се държеше много силно, много високо ниво. Сигурно още е така. Канили сме и друг път хора, които са завършили куклено майсторство. Така, доста са добри. Значи ти се научи онлайн, което за мен е потресаващо, честно казано. Това да говориш с корема си всъщност, нали? С стомак си по някакъв начин говориш. Ами да използваш диафрагмално дишане, те за това го водят. Да. Всъщност аз не съм първия. Емил Димитров на време... Емил Димитров баща му, Факира Мити. Дори сина му на Емил Димитров се свърза с мен скоро и говорихме... Факира Мити всъщност имал номер с две кукли.
вентрологичен номер, така че той всъщност е първият български вентролог. Да, ясно учих нещо. Аз съм първият модерен български. На Запад е много разпространено още от... Те си имат тази традиция. Да. А тук вентрологията, всъщност аз не правя чиста вентрология, аз правя стендъп комеди за вентрология, а стендъп комеди така навлиза в България в момента, да. Още не, няма някакъв пик голям, но почва да навлиза все повече. Това е много интересен формат, хората много му се радва, защото той е много истински, много жив, нали? Не е стриктен като театъра, а е жив сега, злободневна тема. Вчера излязла темата, днес да, вече коментираш. Абсолютно, да. Доста сатиричен, доста усмиващ. Точно. И байтено, и истерия са идеални за това. Абсолютно. Нещо. Според теб, умее ли българинът да се насмива над себе си, понеже те точно вадят тези типични черти за някой от нас, от народопсихологията ни? Според мен българинът до така степен обича да се присмива на себе си, че забравя за сериозните неща. Смисъл, всеки проблем ние го приемаме с усмивка и се надсмиваме и някой път. Така разсъждавам, да. Не знам дали това нещо не ни пречи. Защото някои теми, нали, проблеми има даден, излизат в социалните мрежи мемета, различни коментарчета, надсмиваме се, а всъщност проблема си стои и ние не предприемаме мерки да го решаваме. Но пък може би това е по-добрият вариант с усмивка, иначе трябва да седем да плача. Да, абсолютно. Понякога чувстваш ли се, че ходиш по тъна клет, когато се присмиваш на чертите от българския характер? Ами, в пътя на клет, не по-скоро с някои видеа, които правим, така ми се струва, че може би малко прехвърляме някоя граница, но аз съм много чистолюбив и като видя нещо и като ме подразни, веднага снимам видео с байтеню. После минава през моите продуценти. Ами виж сега тук малко да смекчим това, не може така да ги наричаш тези хора. Минава една цензура, и ме цензурират. Но по-скоро с видеята, ако някъде сме настъпили нещо, иначе в шулата също всъщност, защото доста често да, байтеню... Там обаче нямаш връщане назад, каквото излезе от тези байтеню. Но хората, мен харесваме, че така винаги с усмивка го посрещат, нали? Типичната да. Българска черта. Също. Да. А коя типично българска черта би искал да изкорениш forever? Завинаги? От българа ми? Mm-hmm. Ами... Ден година храни, аз така му казвам. Mm-hmm. Има едно такова нещо, българите много обичат ден година храни. Да е, това сега е модерно, дай ще купаем биткоин, дай ще отглеждаме лавандула, дай ще да отравим трюфели, нали? Или да, ще направим хотел, че тук този сезон ще изкараме кинти. А не мислят с перспектива, смисъл един бизнес, не че толкова разбирам от бизнес, но един бизнес трябва да си с перспектива, смисъл трябва да го направиш така, че той да го има дълги години, mm-hmm. да си те храни, нали? Не да гледаш с лесното, да изкараш много пари и после... Да. Абсолютно. Не знам дали си очаквал, че ще станеш толкова популярен, когато си започвал на времето, обаче вече си всъщност по средата на турне, доколкото разбрах аз. Кажи сега къде могат да ви видят двамата с байтаню. Те вече ни видяха някъде. Да, видяха ни в Димитровград, Кърджали, Казанлък. Да, сега ни предстоят малко северна България. Шумен, Добрич, после ще слезем до Сливен, после ще скачим до Русе, после ще скочим до Плевен, Варна, Хасково, Пловдив, Асеновград, Ямбол, Бургас, Сливен, Благоевград, София, Перник, Стара Загора, казах. Да, България от край до край има да, предаване да. По БНТ-та и това ще е мотото на твоето. На страницата пише в нашата страница. Да, да побързат хората, доколкото разбрах, пълни зали, почти разпродадени билети и така да, нататък. А и те сега има мерки 50% само капацитет да. Залите и още по-бързо спрашват за да. Съжаление. Еми, по-малко хора могат да видят байтеню, който, доколкото разбирам, в момента вече привършва своята обиколка. Да, чакам. И сега, може да се появи в ефир, защото е малко гадно така да го ограбваме от медийното внимание. Байтеню, здравей! Дай накрая! Кома за карахте тук дал! Радикален! Тя може да кажеш вече довиждане на нашите зрители. Чакай, какво довиждане? Аз сега ще си говоря с Борянчето! Аз вече с Борянчето си говорих. Много странно. И защо? Защото е будна! Що да не е будна? Защото ти като говориш на хората, ти много често заспиват. Трябваше го поканите за Слънчо, не тука. Моля ти се, кажи довиждане. Довиждане. Аз сега си най-накрая ще оставям на самия. Дарианче, как си, не? Добре съм, бе, байтаню, ти как си? Малко те ограбихме от ефир, теб, Майя. Много съм добре. Няма нищо. Ще наваксаме с тие. Колко ен да наваксаме? Чувствам се леко заплашена. Ти за кого водиш ли ми се гласиш или какво? Нищо такова. Как е Карнобат, не? В Карнобат е много хубаво. Ти знаеш, бил ли си там на турнето? Кендрич, как? Кендрич. Така му викахме едно време. Знаеш, страшна работа, бе. Хубави хора само там. Хубави хора. Абсолютно. Така, като ще говориш с дамата, моля ли нещо за турнето да кажеш? Не. Защо? Защото, примерно, така се прави. Не знам. Аз съм подготвил изненада за турнето. Ти какво си подготвил?
И това ще е твоята изненада. Най-накрая ще кажеш нещо. Умно ли? Той те не е обречено. Защо да е обречено? Защото залите, капацитетът е 50%, а найните са на 100. Няма нищо, ще се справим. Айде, ще си свалим хумора и нашия на 50%. То тогава ти, ако си свалиш хумора на половина, ще стане отрицателно число. Край. Мукваме. Кажи довиждане. Довиждане! Довиждане. Благодаря много. Чуваме се. Чао, бай, Тоню. Много ви благодаря, че бяхте наши гости днес. А сега, уважаеми зрители, продължаваме, защото сега ще стане дума за храна. Нека да си представим, че ни е дошъл на гости някой чужденец, който трябва да нагостим. Кои са стандартните избори от блюда? Шопска салата, миш-маш, мусака или скара? Е, такива неща. Само че, ако заведете този хипотетичен чужденец в село Доситеево, биха му забъркали тартола. В Логодаж биха го почерпили с голделия, а в Долно Дряново пък биха му предложили зарасник. За някои от тези села не сме чували, камо ли за местните им ястия. Още повече за думи, които вече излизат само от устите на най-възрастните баби. Всеки район в България е необятна вселена от говор, традиции и гозби. И за най-голямо съжаление, това несметно богатство си отива с последните жители на малките населени места у нас. Учените от БАН обаче, от Института за български език, измислят атрактивен начин да съхранят знанията на бабите. Правят интерактивна кулинарна карта на българската езикова територия. Как им хрумва и кое е различното на този проект, ще ни разкаже езиковедът доцент доктор Ани Кочева. Здравейте, доцент доктор. Аз забравих да ги питам, бай Тоню. Здравейте. А тъкмо стана дума вентролог или вентрилоквист? Казах... Най-вероятно и двете, но вентролог е по-разпространено у нас. Добре, значи вентролог, правилно сме го обявили човека. Да. Нека сега да минем на темата, по която сме ви поканили вас. Как ви хрумна да направите тази кулинарна карта на България, която ние с екипа много харесахме, с кювеченцата, с всичко там? Благодаря за оценката и ще се радвам, ако и останалата част от нашата общественост възприема по този начин нашето начинание. Ние, впрочем, отдавна работим върху кулинарната лексика, правим български диалектен кулинарен речник. Но разбира се, събирайки опит от предишните ни лингво-географски карти, които сме направили, решихме този път да експлицираме кулинарията и да покажем всъщност диалектните особености на всеки един говор посредством езика на гозбите, на блюдата. И смятахме, че сме уцелили две в едно, т.е. и език, и кулинария. Но се оказа, че всъщност, тук ще се наложи малко нескромно да се похвали, ние сме направили много повече, защото навсякъде, където ходим по диалектоложки експедиции, бабите, освен че ни готвят, искат да ни покажат и носиите, в които са облечени, да ни изпеят песните, които са характерни за този регион, както и да ни покажат някои от обичаите. Така че на практика се получава една много интересна животопис на съвременният българин в малките населени места, в малките селца и градове, 21 век. Абсолютно. Всъщност, колко селца обиколихте и за колко ястия разбрахте? За колко диалектни думи няма да питам, понеже си върнал. Обиколихме около 25 населени места. Щяха да са сигурно двойно повече, ако не ни беше заварила COVID-кризата, да. Защото обичайно ние през пролета и през есента много активно работим на терен. Уви, това не се случи. Това пък от своя страна ни даде възможност това, което сме свършили до този момент, да го качим в интернет, защото идеята беше, когато финализираме окончателно, чак тогава да го покажем. Но сега решихме, че българина, докато пък си вкъщи, би могъл да поготви нещо от старата кухня. Кое ястие всъщност най-много ви впечатли с начина си на приготвяне? Предполагам, за много от тях и вие самата не бяхте чували. Така е, защото ние винаги си мислим, че като диалектолози сме много добре подготвени, но винаги има изненади. И още на първата експедиция в Троянския край се оказа и една от първите изненади. Там ни приготвиха сватбарско жито. Това е един много интересен десерт, за който аз казвам винаги, че е по-вкусен от крем-брюле. Вярно е това. Изненада, защото житото обикновено, знаете, по ритуални поводи, които не са особено празнични, се поднасят. Тъкмо обратното, там е свързано с кръщанета, с венчавки, с войнишки изпращания на времето, все хубави неща. И се готви с свинска лой, което звучи много странно, като за десерт като особено. Като да няма място в десерт. Но изобщо не се усеща това. Бабите казват, че предпочитат да готвят така и то се оказва доста общобългарска тази черта.
защото не го знаем какво му слагат на той оливо, каза една баба на експедиция. И тъй като българина предпочита да готви с неща, които сам си е произвел, аз считам, че това е много оправдано. Кои български ястия са си нашите наши? Българската кухня си е балканска кухня, пар екселанс. Това е микс от различни кухни, гръцка, турска преди всичко, да, да, разбира се. Имаме дори и малко влияние от румънски, не чак толкова много, но все пак е на лице. Така че българска кухня в автентичния вид няма, но едно много типично българско ястие, въпреки че боба е влязало доста късно от Америка у нас, е тъкмо боб чорбата, неизменна, защото като боб са почнали да назовават и редица други бобови култури от типа на грах, бакла. Всичко това е все боб по разни български краища. Влашкия боб, например, е царевицата. Бобеник е също така название на други култури. Така че боба е едно от характерните ястия. И хляба. Българин има страхотна почит към хляба. Има говори, в които като се каже отивам да ям хляб, означава отивам да се храня. Хляб не бива да пада. Обикновено, ако падне на земята, се вдига и се целува. Това е в традиционната българска култура така заложено. Хляб не бива да се меси с нечисти ръце. Така че наистина към хляба има култ. Имаме и молитвени пити, разбира, които мисля, че също присъстват като присъстват, част от вашата карта. Присъстват, да, и то на много места. Общо взето, наистина хляба навсякъде в един или друг вид е неизменна част от българската трапеза. Абсолютно. Как ви приемаха бабите, когато отивахте да им гостувате? Радушно отказваха ли ви някои? Винаги радушно, но трябва да призная, че този тип диалектни експедиции са малко по-особени, защото логистиката е много по-сериозна. Там наистина трябва да се намерят хора, които се занимават все пак с тези неща, готвят добре, владеят диалекта. И затова музейните, читалищните работници и местните общини са ни от изключителна полза и аз използвам тук тази висока трибуна, за да им благодаря, защото без тях сме за никъде. Чудесно. Сега ще си поговорим след малко всъщност за диалектите. Първо искам все пак обаче да покажем едно съвсем кратко видео, което е част от вашата кулинарна карта. Сега ще покажем как се приготвя чеснало от Горно Драглище. Това тук ни е чеснало и некои даже, вижте какви баба се излиза тук така, е, така като се поклати малко. Все, че ви сложа, че ви покажа и в тавичката, ке че го изтуриме. Малко ни се смижури, оти го поклатих. Значи взимаме брашно, мая, сол и латка водица. Да не е нито в много горища, нито в много студена. Направиме едно така кладенче, туриме маята и солта и отгоре върху дланта сипеме водата, за да не сепнеме тестото. Така го знам от мама, така и я го направим. И го оставяме да стане в това положение, в което си е. Като щом надуе първия пат, ще го разбръкаме. То се спие, ние пак го разбръкаме, па така и до три пъти е. И сега вече това ни е третия пат, като е надуло, се че вземе една тавичка с гореща мазнина, че го изтуриме и след това го лушкаме да се пече. Това му е философията, ама е в много благо. И то станува така на шупли, за където си е самото тесто забръкано, на шупли така стане и абе в много благо е седна. Търкът на конци такова като козуначно тесто. След това, че го ядете с овче млеко, ти съм подкрасила па и овче млеко. След че го стегне па така малко да бутне и че го печеме. След това, че вие докато идете и се върнете, то малко че бутна, първо че изпека баницата, сетне това, че пръжна и оново и че видите какво е. Се, че вземе чесналото, абе, дано само да не мине лепнало малко, оти има и таквия опасности, ама не му пречи, че се е лепнало, де.
Така. Се, че чупиме, то ще е горещо. И виж, се, що работиме. Ох. Така. Редиме. Така. Какво има тук? Това има забела. Ох, това се сме изпържили от гудето и... Кървавица ли? Какво е това? Се, в момента е кървавицата, да. И мое гуде вътре седе. Това подръка, щото имаш, това направеш. Чек, сега си подхвореме. Тия вътавички са така. Ненгашните са по-убави. Все, брата, залепи. Това залепи онова. Сега, че пат си го подхвореме, то се изпекло достатъчно добре. Така, че го подхвореме, да видите. Я, той е като един хлеб, ама не е хлеб. И сега го чупиме. И в случая можеш да си направиш с всичко. А, така. Абе, имаме ние много ядене да имаме, ама... Топиш. Топиш, редиш. Топиш, редиш. Така. Леле, че ми изгори врело е. И все така. Турноваме в средата. И... Тия штучи гледа, само може да си олижува пръстите. И патъка. Айде, патъка полееме. Той, който не яде и да иска се без месо, той че си напрей, само да си полее и отгоре че нараси сирене. Това е нашия полейник. Благ, убав, на шуплички е. Самото тесто станува такова от и втасува, като на шупли. И няма нищо общо с погачите, с питките. Всъщност, тук трябва да уточним, че не става дума за нещо, което е с чесън, защото обикновено за това ме питат. Чеснало, тъй като Горно Драглище е в Банско-Разложкия край, носи всички белези на особената фонетика на Банско. Там всяко меко кя преминава в ча и за това е нещо, което кисне. Киснало, чеснало, чеснало. Оттам идва цялата работа. Оттам е цялата работа. В Банско общо взето пият по две чила ръчия и ръчи бабчета, така че това обяснява въпросното чеснало. Интонацията никога не пада надолу в Банско. Винаги ходи само нагоре, съм забелязала. Така е, и всяка една гласна, която е под ударение, винаги е малко по-дълга от останалите. Това е една напевност, която се придава на банския говор, която е много характерна за този край. И изобщо Банско е съвсем различно пространство от гледна точка на диалект. Да, да, абсолютно съкровищница, защото там и до днес, днеша, между другото, много хора си говорят така, докато на други места малко така диалектите позамираш, в Банско са си абсолютно живи. Зависи, на някои места могат да превключват кода, както се казва, от диалекта на книжовен език и изобщо мите, че диалектите отмират. Mm-hmm. Ние все пак ходим сега и правим диалектни проучвания. Имаше една така прогнозирана смърт на диалектите още миналата, през миналия век, 70-те, 80-те години. Нищо подобно се случи. И сега продължават хората, включително и малките, да са в състояние да говорят на диалект. Това ще я питам, понеже виждам повече баби и възрастни хора да говорят в тази кулинарна карта. А младите поддържат ли ги живи? Или те покрай бабите си? Бабите избираме, защото те готвят много добре. Иначе младите могат и аз винаги давам пример с наше теренно проучване, в което бях попитала бабата нещо, за което тя не можеше да се сети и детето, което разсеяно си играеше, явно винаги е на ухо, е бил към нашия разговор насочен, моментално и подаде думата, която тя беше забравила. Реплика. На диалект. Добре, все повече в нашия отговор обаче навлизат и чуждици, както и в кулинарията все повече навлизат чия, авокадо, неща, които принципно до сега не са били характерни за нашите географски ширини. Но трябва ли да се притесняваме всъщност от това развитие, модернизиране на говора ни? И на чуждици винаги е имало и винаги, разбира се, ще има. Това са различни езикови моди. След освобождението, например, много бързо от български език са били изхвърлени турцизмите. Съвсем съзнателна политика е имало. После почват да влизат френски заемки, руски заемки, немски заемки. Сега англицизмите са изключително много. Тъй, че всякакви подобни чия авокадо не би трябвало да ни притеснява. Това е разнообразие в кулинарно отношение. Чувала съм, че добре човек да се храни с онова, което се ражда на неговия климатичен пояс. Най-вероятно това е така. Иначе всички тези
нововведения са повод за много шеги и закачки. Имам различни информанти, които казват: баба ми без чия вечер не сядаше, или дядо ми без авокадо не искаше да обядва. Така че и това в някакъв смисъл е много симпатично, конфронтативно, шеговито. Абсолютно. Между другото, в предварителния ни разговор вие споменахте за уебсайт, в който се появяват групи, в които хората си пишат на диалект. Особено хора от чужбина. Разкажете ми повече за това, за първи път чувам. Това е така и между другото ние до този момент винаги сме гледали на диалектите като на устна форма. Тоест, те се реализират единствено в устната реч, докато сега наблюдаваме нещо ново, диалектът започва да се изписва. Има различни фейсбук групи на хора, които са далеч от България. Имат нужда не само от запазване на националната идентичност, но и на регионалната. И за това има една фейсбук група, която се нарича «Да говорим на златоградски», «Да говорим на смолянски» или «Диалекта на Северозапада». И там не се допускат хора, които не са от този регион и не го владеят. Има една такава, един локален патриотизъм, шовинизъм дори. Отделно от това се и пише доста вече на диалект. Има роман на Северозапада, има различни автори, особено от Северозапада, които предпочитат, тъй като е много ярка и лексиката, и морфологията, ако щете, и много различна, да писателстват на съответния си региолект. Така че има наистина нов живот, реанимация на диалектите в наше време. Много интересно. Аз не съм чувала за тези групи, защото съм от Карнобат и няма да ме допуснат в такъв случай. Тогава ще направите карнобатска. Абсолютно. Нека само за финал да кажем на хората, къде могат да открият тази кулинарна карта, където не възражда, всъщност показва диалектите на различните региони в България. С оговорката, че тя не е финализирана, както обясних аз, ние имаме и още известно време от проекта, но на сайта на Института за български език, когато се влезе в ресурсите, ще се открие и интерактивната кулинарна карта, да кажа, на българската езикова територия, защото ние сме излезли малко вън от държавните граници, имаме и стари исторически диаспори, имаме образци от банатския гол, с страхотни блюда от този регион. Така че езиковите граници са различни от държавните и затова ние описваме всичко, където се говори български език. Не изчерпаеми абсолютни вселени и кулинарната и диалектната култура в България. Много ви благодаря за това гостуване. А ние, уважаеми зрители, се разделяме само за минутки. Вие очаквайте отблизо. Връщаме се на екран с малко. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Защо папагалите ядат с краката си? Можем ли да ги храним с месо? И как най-лесно да ги дресираме? Тези и още много отговори в новата ни рубрика «Зооприятели». Как един сладоледен празник в Бургас приобщава децата от приемната грижа към обществото? Ето ни отново след рекламите. Вие сте с отблизо и по-точно с новата ни рубрика «Зооприятели», в която ви разказваме как най-правилно да се грижите за домашните си любимци, кои са най-честите грешки, които допускаме като стопани, или пък ви разказваме за малко познати факти за животните, за които често си мислим, че знаем всичко. Днес ще се потопим в шарения свят на папагалите, а мои ко-водещи в «Зооприятели» ще бъдат доктор Галабин Младенов и доктор Анелия Младенова. Здравейте! Здравейте. Кой е този приятел? Първо най-шарен, няма как да не попитам. Това е Коки. Коки. Коки говори ли? Даже да, чух, че нещо и цинизми от време на време използва, така че Коки, дръж се прилично. И се смей като вещица. Добре, нека сега да разкажем кои видове папагали можем да гледаме вкъщи и кои абсолютно не трябва да гледаме от дома. Ми можем да гледаме всички видове папагали, които са придобити по законен начин, т.е. от развъдник са придобити с надлежно разрешително, с документ. Не бива да се гледат папагали, които са продадени незаконно, диво ловени. Най-често са носители на различни болести, не живеят по-много. Освен това, разбира се, ощетяваме и дивата природа, като се взимат от природата. Да, абсолютно. Какви болести всъщност могат да донесат папагалите? Хламидия могат да донесат, което е най-опасният, така наречената пситакоза или още орнитоза, която е всъщност много опасен патоген за хората. Причинява тежки пневмонии, които се лекуват буквално до живот. Абсолютно. Нямат опряне. А нека кажем какви видове папагали сте ни донесли в студиото. Тези много се обичат. Това тези мънички, топчици и любов са вълнистите папагалчета.
Те се срещат в природата, в по-сухата част на Австралия. Вие преди малко ми разбихте един мит, понеже аз си мислех, че този вид вълнисти папагалчета винаги трябва да живеят по двойки, за да не се чувстват самотни, иначе умират. Това не знам откъде съм го чула. Митове имате. В крайна сметка, да. Значи никой не се случва така, на практика. Да. Животното може да потъгува малко, разбира се, тъгата може да му свали имунитета, този стрес да му свали имунитета и да се разболее, но ако стопанина е достатъчно отговорен и обръща внимание на животинката, просто ще замести мъртвия партньор. Така че нищо страшно няма да се случи. И с огледалца ми казахте. Може, да. Може и с огледалца. Слагаме му огледалца в клетката, уважаеми зрители, така заместваме партньора му. Това се оказва. Любовта от стопанина няма кое да замести. Да, така е. Всъщност те се нуждаят от такава. Те социални и домашни любимци ли са? Имат ли нужда постоянно да от контакт с стопанина физически някакъв? Освен него, ясно, той е лигльо. Разбрахме. Ами социални са, особено тия, които са ръчно храните, както казах преди малко, придобитите законно от развъдник. Те се взимат от яйцето, буквално от инкубатора, още толкова с голями. И се хранят до ето толкова голямо пиле горе-долу, се хранят на ръка. И вече едно такова ръчно хранено пиле, то не се асоциира като птица, а то си мисли, че е човек и търси всъщност контакта на човек. Да, дайте сега да кажем, кои са най-честите заблуди за папагалите, в които вярват стопаните им? Какво първо трябва да знаят за тях? И най-чести се заблуди са, че всички си мислят, че папагалите, че големите видове папагали, всичките говорят, или че ако си вземат папагал, задължително ще проговори. Още като дойдат хората при мен и докторе, ако си взема този папагал, ма той ще ми говори. Значи не трябва човек да си взема папагал с презумпция, че трябва да му говори. Ако искате да ви говори, взимате си радио, нали, нещо, телевизия, такива работи. Нали, папагала не е за говорене. Папагала ще ви проговори, ако се отнасяте с него с любов. Той, за да ви проговори един папагал, трябва да търси контакт с вас. Не търси ли контакт с вас, никой няма да проговори. Да. И сигурно и бавно се учат все пак. Не трябва хората да си ги взимат като парти трик, просто да го използват. Ами, зависи, какво да ви кажат. И тук има интелект като при хората. Едни по-лесно учат, други по-бавно. Има животни, които проговарят на трета, на четвъртата година, други проговарят на третия месец. Има и такива, които никога не проговарят, така че... Аз съм чувала между другото за някои папагали и примерно за жако, че могат да добият интелекта на 5-годишно дете или нещо от сорта. Жаката са изключително интелигентни и винаги наместват това, което иска да го кажат съобразно ситуацията. Примерно, влизате сутрин, никой няма да ви каже добър вечер, казва добро утро, нали, знае, че е сутрин. Да. И си поздравява. И си поздравява. И вие казахте, че имате обаче бил много своенравен. И затова не сте ни го довели в студиото. Наше е малко... Добре, нека кажем сега за храната. Те трябва да се хранят, обичат плодове, зеленчуци, свежа храна, за разлика от зайчетата, понеже предишния път ни гостуваха зайчета. Точно така трябва да е може плодове, зеленчуци, каквото се сетите, с изключение на авокадото. За хората е много полезно и е спечелило наименованието на супер храна, но за папагалите е изключително пагубно. На нито един вид не бива да се дава дори парченца. На 10-та минута са мъртви. На 10-та минута? Какво им прави това авокадо толкова? Ами отделя някакъв токсин, който те не могат да преработят в черния си дроб и ги убива изключително бързо. Какво друго е опасно за тях? Също така е шоколад, алкохол, както и... Това е ясно. Алкохол не им давайте, принцип. Но, силните миризми също. Тефлон, примерно, пържите си на тигана, готвите си нещо, пилето е в кухнята, може да падне и да умре от тефлоновите изпарения, ако нямате абсорбатор над печката, който да дърпа миризмат. Или пък, примерно, качвате се в колата и си слагате чисто нов ароматизатор от бензиностанцията и след един километър пилето го намирате умряло отзад в кафеза. Толкова са чувствителни към миризма. Много чувствителни и обръщаме внимание на ароматните свещи, които обичаме да париме за релакс. Те също са много, много пагубни. А как се къпят? Къпят се по няколко начина, с ванички, специални ванички за тях. Може и с шишенце да се пръскат, като е добре водата да е хладка. Тоест, водата не бива да е нито студена, нито прекалено гореща. Два пръста се пръска. Хубаво да се намокри папагалчето, като е хубаво да се използват соли за баня, специално за... За папагалите. Да. Не слагаме такива от нашата вана, разбира се. Да, нито... Имунизации? Не се правят на папагалите имунизации. Може да се прави без паразитяване. През няколко месеца. За вътрешни и външни паразити. Хубаво е, като се вземе папагалчето, да се заведе за преглед, нали? Като се вземе от развъдник, да сме сигурни, че е здраво.
И така. Разбрах. Разбрах, че за тях също така имало куп опасности от дома. Когато ги пуснем на свобода да си прелетят из хола или кухнята, от какво най-много трябва да внимаваме, ако ги пуснем на свобода малко да си полетят в стаята? Мисля, че папагалчета най-много обичат да гризат кабели. Сега в някои кабели вътре има едни жички, възможно е пилето, като се заиграе много тази жичка, да му се заплете в заезичето и то вече не може да я плюне навънка и поди я гълта. Това е смъртно опасно. Имам предвид, че попадайки вътре телчето, попада в мускулния стомах, може да го пробие, предизвиква перитонит. Това е много опасно. Също тефлона, за който говорихме. Имал съм случаи, както ви казах, хората си готвят, папагалчето лети, директно цопва в тенджерата с храната. Така че за тия работа също са много опасни цветята. Повечето такива декоративни цветя, които са особено тия дифенбахия, разните кактусови такива, всичките са много токсични за папагалите. Да. Всичките тия млечките, които пускат този белия сок, директно ги тръгват горе, изгарят устата вътре. А те не разбират и ходят и си кълват от тях? Не разбират, той инстинкта си го кара да си чопли там. Вижда си нещо зеленичко, мисли, че на свобода и си го хапва. Сега, ако са в природа, те ще се научат от родителите си или другите от тятото, че това не бива да се пипа. Mm-hmm. Обаче в кафе, както казах, те са излюпени в инкубатор, в кафе, няма откъде да знаят, че това е токсично. Няма защитни механизми, развити по никакъв начин. А трябва ли да спят в една стая с стопаните си или не? Не е хубаво, тъй като отделят една прах, която всъщност може да доведе до алергия при някои от хората. Не е задължително. Затова и всъщност се къпят, за да се премахва тази... Ние може да сме вредни за тях и те може да са вредни за нас. Добре, какво трябва да има, ето паркур започна да прави зеления папагал, какво трябва да има в тяхната клетка, за да бъдат те щастливи? Ами, трябва да е с такива размери, които са подходящи за самият вид. Освен това трябва да има кацалки, поне две кацалки. Тук при нашите са транспортни клетки, затова при тези няма. Но по принцип поне две кацалки, две купички, които всъщност се слага на зърнената смеска или пък плодовете и една купичка за вода. Освен това трябва задължително да... Задължително трябва да има някаква играчка, да се занимава папагалчето, защото от скука може да почне да се чопли и така нататък. Трябва нещо да се занимава. Може да падне в депресията и животните страдат от депресия. Да, трябва задължително, но и не и прекалено притрупан. Иначе трябва да има и място да се обръща папагалчето и така нататък. Клетката трябва да е толкова голяма, че да позволява размах на кривата, спокоен размах на кривата вътре в клетката. Ясно. И последно да ви питам, знам, че има определени правила, когато си водим папагалчето на ветеринарен лекар при транспорта и всичко останало. Какви са точно те? Ами, значи, когато стопаня тръгне да води папагалчето, първото, което не трябва да чисти дъното на кафе за поне 12 часа. Дъното на кафе за не трябва, за да може от самото дъно, според фекалите, които те отделят, голяма част от диагностиката се извършва по тия фекали. И ако донесат на ветеринарния лекар чист кафес, половината от тази възможност за диагностика отпада. Другото, което е, трябва да са абсолютно наясно какво са забелязали в поведението на животното, което ги е притеснило, защото когато отидат на лекар, папагалчетата има такъв инстинкт за прикриване на клиничните признаци. Тоест, никой няма да покажат пред лекар от какво са болни, от какво страдат. Нали? И ако стопаня не знае, не е наясно да го каже на ветеринарния лекар какво ги притеснява, всъщност е много трудно. Другото, което трябва да поне месец назад, какво са яли, какво са пили, откъде са придобити, нали, да, в какви условия на живот живеят, за да се постави една стройна диагноза. Пак казвам, много трудно се поставя диагноза при папагалите, защото при тях инстинкт е да си прикриват клиничните признаци. Понеже ако са едно ято, както са примерно вълнистите, 10 000 вътре в ятото, да речем, което е болно, ятото веднага го изтиква. За да стане жертва на хищниците. Да. То става жертва и не разнася болестите. Обаче този инстинкт е останал и при домашните любимци и те по същия начин си прикриват клиничните признаци. Природата оживяват най-адаптивните, нали? Абсолютно, така беше правилото. Да. Много ви благодаря за това гостуване днес, че ни направихте студиото толкова шарено. Папагалите, се чувствайте свободни да ни ги оставите. Уважаеми зрители, ние продължаваме с предаването напред.
Сега минаваме на малко по-сериозна вълна. Преди месец и малко с екипа на Отблизо бяхме в Бургас, защото станахме част от сладоледения фестивал, който бе организиран от оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Неговата идея бе да даде на децата от приемната грижа в Бургас поне един уикенд, в който да се слеят с тълпата, да разговарят с връстници и да се почувстват част от обществото. Ние разлика между децата не видяхме и дълбоко съжаляваме за хората, които ги делят на такива с биологични и такива с приемни родители. Не намерихме разлика и в детския смях, мълчуганските закачки и нацапаните им шоколадосмивки. С две думи, сладоледеният фест в Бургас беше един празник на толерантността, която трябва да изповядваме всеки ден. Вижте! На времето някой беше казал, че за морето най-вероятно има написана повече любовна поезия, отколкото за красивата жена. Ние не сме сигурни дали това е съвсем вярно, но е факт, че в главата ни веднага изникват сентенции като «Всичко, което е далеч от морето е провинция» и «Животът на морето е по-хубав». Затова днес директно ви отнасяме до Бургас, за да тестваме тази теория през екрана. Само че няма да ви водим на централния плаж, а до пристанището, където екипът на Отблизо се включи в празника на сладоледа. Един фест с кауза. Тук събрани благодарение на оперативна програма Развитие на човешките ресурси и кампанията Ето я тук написана ОП. Мисията е възможна. Благодарение на община Бургас, пристанището на Бургас, сладоледа, благодарение на сладкарници Роза, чудесен, с много ще го питат децата и това, което днес ще се случва. Събрали сме ги ето тук 9 човека от професионална гимназия по туризъм Асен Златаров, отличници, нали? Окей, пълни отличници, които ще ни показват как да декорираме мелби, сладоледи по възможно най-атрактивния начин. При нас също има и около 30 деца от приемната грижа, които ще бъдат нашите прилежни ученици. Така че аз предлагам да стартираме, защото този сладолед даже ега трябва да се яде в крайна сметка. Хайде, дечица, ето тези са зелените престилки, малки сладури, облякли сме ги като жилибони, за да ни бъде всичко тематично. Хайде, стартираме ли феста на сладоледа? Готови ли сте? Добре, хайде, старт! И с това стартът на празника на сладоледа бе даден. И въпреки, че всеки е добре дошъл на него, специални гости бяха децата, настанени в приемни семейства в Бургас. Близо 30 деца на възраст от 5 до 18 години се включиха в надпреварата, която в началото си мислехме, че ще бъде на тема «Кой ще направи най-красива мелба», но накрая се превърна в истинско дерби под надслов «Кой ще изяде най-големия сладолед». Те пък от своя страна бяха приготвени от учениците от професионална гимназия Асен Златаров, които абсолютно доброволно бяха дошли, за да прекарат време с децата от приемната грижа в Бургас. Аз за сладолези нямам проблем, но от микрофони има. Добре, кажи ми сега ти как се казваш? Таня Димитрова. Да. Добре. Немил Димитров ли си? Не. Добре, Таня Димитрова днес. Благодаря, че беше с нас на празника на сладоледа. Кажи, защо реши да дойдеш да подкрепиш децата от приемни семейства днес? Еми, защото мисля, че е добра кауза, нали, да помагаме на другите деца. И просто ми беше интересно. Да. А радваш ли се като дойдат? Какво идват да ти казват, като идват за сладоледа? Ами, искат да се ги украсяват сами. Ти си дошла да ги учиш, те искат сами да ги украсяват. Да. Ти ли задават въпроси? Не, аз съм задавам. Между другото, да, едното детенце го питам, ти готов ли си да украсяваш сладоледите? Ми казвам, по-скоро да ги ям. Съм готов. Така че, ако искаш, да ни покажеш сега твоята версия на украсяване на един сладолед. Кажи, какво най-често ти поискаха децата от приемни семейства, като естетика на този сладолед? Да, пръчиците. Главно и поръчките. И поръчките. Добре, да. Айде оставяме те сега да ни покажеш кога се развихриш с този розов сладолед. Добре. Добре. Сега първо какво правиш? Първо слагам поръчките. Ако искаш и от двата вода. Аз ще сложа сега и от двата. Да, да. Всичко, което е шарено за децата, нали? Да, точно. Добре, добре. Защо според теб е важно една храна, едно ястие да бъде красиво, па дори и сладоледа, който ще се разтопи след точно 2 минути? Ме, за че е приятно да го ядиш. Да ти грабне окото, после непцето, така ли? Точно така. Лека, какво го казах, все едно аз съм завършила Сен Златаро. Здравейте, момчета, айде да се представите набързо. Тодор. Аз съм Боян.
Боян от професионална гимназия по туризъм Асен Златаров. Дайте сега да украсим ние един сладолед, да покажем, че мъжете имате чувство за естетика, защото тук не ни вярваха другите. Така, взимаме този сладолед, кажете сега, защо е важно един сладолед да бъде красив? Трябва да привлечем хора все пак. Трябва да привлечем хората. Добре, вие от колко време занимавате с вас? От днеска сутринта. От днес сутринта. Дай да видим какво се наложи от днес сутринта до сега. Teamwork показваме. Това ли е сладолед? Айде сега да намерим едно детенце, на което да го дадем това сладоледче. Благодаря. Айде. Боряна върши добро. Бургас. Народна земя. Сладурче, ето. Ето, батковци за теб лично го направиха този сладолед. Ами, така е. Учениците правят сладоледи, а събирам лаврите, понеже ги подарявам. Макар че, както се оказа, за тях е напълно достатъчно, че са част от благотворителна кауза. Защо решихте вие и вашите отличници, както ги нарекохме в началото, да подкрепите днешната кауза и празник? Ами защото е благотворителна, ние имаме опит, правихме едно друго благотворително мероприятие през февруари на тема рибата в кулинарното изкуство и по-точно в кухнята на Бургас. И решихме да продължим. Учениците са други, не са същите. Нека да трупат опит. Това е бъдещето. Има много хора, които са в нужда. Трябва да усетят празника, трябва да усетят радостта. И аз се радвам, че с помощта на нашите ученици, разбира се и на вас, създадохме радост на много деца, на много семейства. Чудесно. Това за вас е важно всеки един от учениците, ако е възможно да направи нещо благотворително. Да. Такава е целта ни, да ги включваме не само в такива мероприятия, но и извънкласни мероприятия, да трупат опит, да трупат знания. Според вас, защо такива каузи са важни? Ами, трябва да се научим да бъдем добри. Трябва да се научим да уважаваме различния човек. Трябва да се научим да помагаме. И затова мисля, че са много полезни и трябва да даваме пример и да въвличаме учениците в това. Храната сплотява ли хората? О, да. Най-добре се решават всички проблеми на маса с вкусна храна и чаша, хубаво вино, да кажем. С две думи, празникът на сладоледа, който се осъществява с подкрепата на оперативна програма развитие на човешките ресурси, е празник тип с един камък, два заека. Защото от една страна учи бъдещите кулинарни професионалисти на отговорност към обществото, а от друга помага на децата от приемната грижа да се почувстват приобщени. Това е една чудесна инициатива за нашите деца, където да се срещнат с други деца, които също са на отприемната грижа, да създават контакти и да се почувстват по-приети и желани от обществото. Тоест, а вие сте приемна майка, кога взехте вашето детенце? Ами преди 3 години и половина. Така, и смятате, че обществото не го приема ако достатъчно ли? Да, смятам, че не ги приема достатъчно. Защо? Еми, защото винаги има едно на ум, като... понеже аз съм и осиновител, другите ми две деца са осиновения, това е приемно дете. Просто виждам отношението на хората към децата. Така, а този тип фестивали как им помагат това да се промени? Ми чувства се, предния път беше с шеф Манчев, пак в Тоха. Чувстват се приети, нали, това, което нали, аз смятам лично за приемните деца. Чувстват се приети, че са значими за някой, че някой му обръща внимание. И насърчени просто да продължат напред. И т.е. когато им дадем нещо, което да правят заедно с нас, те се чувстват, че... Чувстват значими, да. Михайла, като дойде, а днес беше ли развълнувана, като и казахте, че те заведе? Много радостна беше. Аз по принцип им казвам в последния момент, защото иначе предната вечер дори не могат да спат от вълнение. Включително и тя, въпреки че вече е почти на 18 години, с голямо желание дойдохме и е много щастлива. Тоест, дори на 18 понякога продължава да се чувстват отхвърлени от обществото, не само когато са съвсем манички, така ли? Еми да, тя просто е в такава възраст, която вече го усеща по-осезаемо, докато по-малките деца си мислят, че по-трудно го разбират, а тя вече го разбира. Днес колко приемни семейства взеха участие в фестивала на сладоледа? Мисля, че около 25 приемни семейства. Точно не можах да ги преброя, но 25 сигурно си имаш. А как ги събрахте всъщност? Говорих с една приемна майка, разбрах, че с удоволствие техните деца изключително много се вълнуват, когато им кажат за такъв фестивал.
Да, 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 разбира се. Те още повече, че става въпрос за сладоледен фестивал. И децата, знаете, всички много обичат сладолед. Ами много лесно. Ние имаме постоянна връзка с приемните родители. Отделно, нали, можем да кажем, че сме изградили не само връзка, а е доверителна връзка като екип, като областен екип. И с телефони, срещаме се, имаме групи за взаимопомощ почти всеки месец. Така че ние сме в постоянен контакт с приемните ни родители. А от каква помощ имат най-често приемните семейства? Ами, нужда от помощ имат понякога при записване в детска градина на нашите приемни деца. Оказва се, че не винаги са то и в училищата, и в градините са толерантни, за съжаление, и има и такива учители към приемните ни деца. Тази дума толерантност като проблем в отношенията с проблеми с приемните деца я чувам вече за втори път. Всъщност днес това ли е най-големият проблем, че не сме достатъчно толерантни към приемните деца? Чух, че доста често се чувстват отхвърлени и такъв тип фестивали като Деня на сладоледа, затова много ги радват, понеже се чувстват като част от цялото. Да, малко инициативи има. Малко инициативи има за тази общност. За да станат общност, за да се виждат по-често не само на групите за взаимопомощ, ами да може и децата да участват. Нали? Малко са тези инициативи. Точно заради това този фестивал сладоледен днес беше за тях една голяма радост, защото децата си се видяха, контактуваха, скачаха, играха. Те децата искат да си деца, нищо да, повече. Точно, точно така, да, да. Те не, няма какво друго да правят, освен да си играят и да се радват. Те не разбират различията като нас. Различие в децата на практика няма. Едно дете може да расте щастливо с биологичните си родители, но също така може да бъде щастливо и с приемните си такива. Като теглим чертата, излиза, че различията по-скоро идват от нас големите. Затова е хубаво такива фестивали да ни събират на едно място, поне за ден, поне за час. Това беше всичко от нас за днес, уважаеми, но преди да се скрия от екраните ви, да ви напомня, имаме Facebook и Instagram. Напишете отблизо и ще откриете профилите ни, ако вече не сте го направили, разбира се. Там ще очакваме вашите предложения за теми и гости в предаването. Отворени сме към всякакви идеи. А сега останете с програмата на БНТ. От мен чао, до следващата неделя, точно в 11.